София, минахме през Белград, Загреб, пихме кафе в Загреб, после минахме през Словения, в Австрия, Грац, Лобен, спахме в Лобен и сега заминаваме за Чехия. Сега сме в Чехия, в чешки Крумлов. Някакъв стар град, който е на границата с Австрия и поне отгоре, когато идвахме, изглеждаше супер красив. Ето се отиваме да го разгледаме. Не съм най-добрия влогър на света, но виждате зад мен за какво става въпрос. Много е красиво. Има супер много. Който е тук фотография. Можем да признаем, че днес ги разбират. Да. От Bohemian Gingerbread. Плана беше тълпиятелна, само че никъде няма вършчета. Има само някакви палатинки, така че май си ходим тук. Но беше много красиво, определено си заслужава разходката. Има много кристал, най-различни бижута, гранат и сградите са много красиви. Всъщност това е един от обекта на ЮНЕСКО. Така че, ако сте из Чехия, елате да. Ку-ку! Пристигнахме! Вече сме в Прага. Вече сме в Прага. Сега отиваме на разходка. Нашата стая е в старата част на града, така че всичко природно, опознавателно и историческо забележително е на walking distance разстояние. Новото и старото. Разкажете ни малко за този невероятен часовник. Аз да ви разкажа, нали вие сте с туристическата програма? Никой нищо не знае за този часовник, обаче сега ще го видим в действие след 10 минути. Трябва да не си го признаваме. Защо? Не, аз знам, че един от старите часовници е много, нали? Мислиш ли? Пишман туристи.
Вие какво знаете за този часовник? Нищо. Сега очаквам да науча нещо от вас. Всички чакат часовника да почне да звъни, което ще се случи след 5 минути. Ние отиваме да снимаме за 5 минути. Пълно е с хора. Виж, статуята говори. И човек със него е минава. Много е всичките снимки. И това е много модерно тук. О, мондио. Горе има свет. А, да, виж такова скелета. Y ahora llega el tiempo del cambio de lo alto. Значи всички хора чакаха тук от минути за това. Значи видяхме как стана 11 часа, видяхме как човек прави балони на площада, сега отиваме да видим Карловския мост. Нали така? Това е витрината на Фендина, която има пухени лампи. И пухено пълто, за да отива на пухените лампи. Чакаме си лодката, която идва сега всеки момент. И сме на понтон. Александър пие бира. Ето. Ние с Петър пихме глювайн. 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 Не, глюк. Глю. Така, вече сме на лодката и ще се разхождаме по Вълтава. Ето лодката тръгва с корабче по реката. На Мадона сме! Много се вълнуваме! Колко се вълнуваме! Много!
Идеята сега отиваме на невероятна гледка на Прага, която е от холма и представлява следващата цел е да пием някъде вино. Сега ще обядваме. Какво? Ще обядваме. Коленце. Пристигна лекичък обяд. Това. Невероятно е. И гуащ. Гуащ много колко. Тръгваме си от Прага и от Чехия и отиваме в Словения, Чехословакия и в Защо винаги трябва да плескам, каквото говоря, не разбирам. Добре, втори да... Тръгваме си от Прага и от Чехия и отиваме в Словакия и Братислава и до вечера в Будапеща, в Унгария. Мисля, че ги оцелих всичките. Сега сме в Братислава, в Словакия. Ще обядваме тук, тъй като продължавам нататък към Унгария и Будапеща. Всъщност следващия ден пак ще е такъв, в който имаме 3 страни винаги. Тръгваме си от Братислава. Мисля, повече няма да дойдем тук. За първи и последен път ми беше. Вече сме в Будапеща, да, чакай. И няма нищо общо с Братислава. Което е столицата на Унгария. И тук е страхотно, прекрасно, много е хубаво. Аз съм идвала и преди, но Александър не идва. На мен ми е за първи път. Да. И е много хубаво, вече всичко е украсено за Коледа. Напускаме Будапеща, вечерта ни в Унгария свърши, днес е сутринта на следващия ден. И сега отпрашваме към Сърбия и евентуално може би ще спрем да вечеряме там, така че цял ден ще сме в колата и ще караме обратно към София, където според GPS-а трябва да сме в 18:13. С две думи, Будапеща е чудесен град. Много красив. Не видяхме много от него, но
Това, което видяхме, беше чудесно. На Александрчето също му хареса. Нали, Александърче? Много. Сега смятаме да пътуваме и може би ще снимам малко от колата. Пътуваме из Сърбия в момента. Белград е в наше ляво. Сега ще ви покажа. И още взето наближаваме вече след колко часа? България. Абе, с две думи пътуването ни почти приключи. За жалост. И да снимаме Белград отдалече.